От няколко години Майя изучава принципите на пермакултурата и опитите за тяхното прилагане датират от 2 години. Това е възможност за децата, които посещават музея, да видят къде растат доматите, как изглеждат подправките и на какво приличат тиквата преди да стигнат до сергията на пазара. Този вид отглеждане на култури, които са в синхрон с природните процеси, си мисля, че е един много добър начин да отглеждаме зеленчуци в градска среда, защото почти всеки един от нас си има села и земи в околностите на градовете, където знаем как се случват отглеждането на зеленчуци. И аз си казах, добре, защо да не може пък в градска среда именно по този начин. Всяко едно градско пространство би могло да бъде освоено. Независимо дали става въпрос за място, където имаме почва, или място, където като балкон, като двор, като тераса. При посещението си в музея можете да получите и ценни съвети как да оползотворите малкото пространство на терасата си. Старите палети могат да се превърнат в саксии. И така, хем ще ни е зелено, хем ще имаме пресни подправки под ръка. Тук отглеждам, например, един стар сорт зелен боб, който е интересен с това, че когато се изсушат зелените шушулки, те се нижат на едни нанизи. След това може да се тези сухи шушулки да се сготвят, също като зеления боб. Освен това, по едни странни стечения на обстоятелствата попаднах на едни, се разменихме с една обществена градина в Севиля, семена, да отглеждам една тиква испанка. При положение, че състава на почвата е контролирана, това, от което можем да се опасяваме, е по-скоро това да измиваме добре зеленчуците. Тоест, пръха, който се натрупва върху самите зеленчуци, е не толкова безопасен, но при условие, че ние ги измиваме добре, тоест няма опасност за нашето здраве. Оказва се, че е лесно, следвайки максимата. Приятелите в чинията са и приятели в природата. Добре е да отглеждаме доматите заедно с босилека, но пък домати с краставици на едно място си пречат. Те най-добре се допълват в шопската салата, казват познавачи.